Прогноза и... Прогноза и... Кайси ме порину! Прогноза! Нема прогнозе! Готово! Готово! Не! Прогноза е умерено! Не умерено! Хладно е! Хладно е! Як е! За яко пусмечно! Добър дам, господин Гъргич! Добър дам! Да, господин Коварич! Да, добър дам! Кой ще изгадите утъкрите дарът? Да! Я чудови, я си заварник! А можете ли ми речи? Можете ли ми речи колко ще сутра види тук, дева? Минус 20. Попълне ще биде плюс 60. Вау! Такве, то баш не е най-комбинена континентална клима, ха, господин Гъргич? Ние. Стварно ние. Айде сега да затворите камеру и долу.